Дами и господа, този поздрав е специално направен от Айгю за нейния прекрасен мъж Сезо Башев, за най-добрия в село Горица, за патрона оригинал от Айгю, патронката. Семейство от село Горица, поздрав керава, меромеске. О Сезо, о шампиони, кај си леско, рожден ден, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, и симан будбари фамилија, капабарав тумен, вали Лескуалав си баро от Сезо, онай баро, Андо Добрич. Вали гърми на Сезо пачката, отново му гърми. Сам издигнал, има жена, къща, палат и най-красивото семейство. Вали гърми на Сезо машината, много работи, никога не се спира. Той е човека в село Горица и цяла България. Айгу, слушайте какво ви казва, не може да и съборите мъжа Сезо. Ние сме рамо до рамо, той е голямата легенда в село Горица. Той е патрона с големите ръце и голямото сърце. Вали гърми на Сезо единствения, отново му върви. Той е човека за 100 човека. Таро баро Добрич, тешунен о Сезо тариката, о патрони о Дилино, о Зорао барвало, леле, а калео саврете джанен ме фамилија. Наши пераве на мен, душман, душман, те шунела, душман, душман, те парио